шампионат в обединената група XCE за миналата година. Царски участва в първото издание на планинското Варна и актуалният носител на рекорда на трасето. Минута 43 секунди 65 стопни. Илия Царски, Mitsubishi Lancer Evo 9. Състезателен номер 3 Любен Каменов. Очакваме ги. Няма как да чуят обявяването. Ето го Любен Каменов. Той е представител на Каменов Racing Team, Mitsubishi Lancer Evo 9. Един от най-силните и най-атрактивни млади български пилоти. През миналата година взе участие в планинския шампионат. Завърши трети в обединената група XCE. На второ място X4. Това ще бъде първо участие за Любен в планинското Варна. Успех на Любен! Следващия състезател е номер 12 Даниел Живков, спортен клуб Мегапорт. Легендарната неокона се завръща на Аладжа Манастир, задолана на изключителна талантча Делта Даниел Живков. Един от най-силните български пилоти в планинския шампионат. През годините има много призови класирания, много подиуми. Един изключителен автомобил дебютира тази година в планинското Варна. Успех на Даниел! Състезателен номер 13 Пламен Стайков, Мегапорт. Очакваме Пламен Стайков с Mitsubishi Lancer Evo 9. Ето тази страхотна машина. Уважаеми дами и господа, Пламен Стайков също един от най-силните български пилоти, човекът, който винаги е готов да отбърка състезанието на лидерите със смела и атрактивна езда. Въпреки по-слабия автомобил, той се надява на добро класиране тази година. Пламен Стайков дебютира в планинското Варна, но единодушно е сочен от всички за един от основните фаворити. Нека да му пожелаем успех тази година. Ето го Пламен Стайков. Аплодисменти. Желаем ти успех, Пламене. Пламен Стайков, спортен клуб Мегапорт, Mitsubishi Lancer Evo 9. Състезателен номер 141 Мартин Сорилов, АСК Стари Столици. Очакваме Мартин Сорилов. Така, уважаеми приятели на автомобилния спорт, малко информация за Мартин Сорилов, Mitsubishi Lancer автомобила, който виждате. Един от бързите, един от атрактивните български състезатели. През миналата година Марти имаше мал шанс да получи повреда на своя автомобил още в първия тренировъчен манш. Така отпада рано от борбата. Стискаме му палци тази година всичко да бъде наред с неговото Mitsubishi, за да може варненската публика да се наслади на доброто му представяне. Мартин Сорилов, 141 състезателен номер. Номер 101 Григор Григоров, Боила Автомотор Спорт. Със 101 номер Григор Григоров, Боила Автомотор Спорт, Mitsubishi Lancer Evo 9. През миналата година Григор бе най-младият участник в планинското Варна, дебютира в морската надпревара, няколко месеца по-късно спечели и първата си титла в обединената група А и Н. Ще очакваме с интерес да видим докъде ще стигне тази година Григор Григоров. Успех, Григоре! Успех!
14 Стефан Георгиев, Еско Рейсинг, Форд Ескорт. Уважаеми дами и господа, Стефан Георгиев с Форд Ескорт RS клас X4, представител на Еско Рейсинг, един от най-силните български пилоти от близкото минало, с много опит, шампион на България в рали шампионата за 97 година. Аплодисменти за Стефчо, един от лидерите в клас X4 в планинския шампионат. Със сигурност ще бъде един от състезателен номер 6 Атанас Божилов, Ара Моторспорт, Тойота Селика. Ето го Атанас Божилов, Тойота Селика GT4. За втора поредна година Наско застава на старта на планинското Варна. Миналата година беше сред участниците. Той се представи много силно в тренировъчните маншове, но в състезанието не успя да повтори същото темпо. Спокойно мога да кажа, че тази Toyota Celica GT4 е един от най-атрактивните автомобили тази година. Нека да му пожелаем успех на Наско Божилов. С номер 88 Валерий Григоров, Боила Автомоторспорт, Subaru Impreza. Също един изключително опитен състезател Валерий Григоров, клас X4. Любопитен момент има тази година в планинско състезание Варна. Ще стартират баща и син. Валерий Григоров е баща на шампиона в клас А6 Боби Григоров. Също като него, категорично бърз и атрактивен състезател, той ще се доволна на единственото Subaru Impreza тази година. Успех ти пожелаваме! Състезателен номер 140 Христо Манолов, Mitsubishi Lancer, Боила Автомоторспорт. Номер 140 Христо Манолов. Ето го Христо, представител на Боила Автомоторспорт, Mitsubishi Lancer Evo 9 клас N4. Дебют в моторните спортове, избрал да дебютира въобще в моторните спортове точно тук тази година на планинското Варна. Ще бъде задоволен на Mitsubishi. Най-важната задача за него категорично да завърши състезанието. Успех на този млад пилот, който прави дебют във Варна. Уважаеми дами и господа, с номер 111 местната звезда Тошко Славо, Бовет Рали Тим Рено Клио. Ето го Тодор Славов на старта. Какво ли не знаете за него, но все пак един от най-успешните български пилоти в световния рали шампионат. Ето го Тодор. През 2010 година завърши на трето място в версии, жуниор версията, което е историческо постижение за България. Многобройни успехи в състезания в Европейския рали шампионат. През миналата година получи най-престижния индивидуален приз в рали спорта Колин Макри Фат Ауто Трофи, което се дава на изключително атрактивните пилоти. Тодор тази година успех да му пожелаем на точното. Състезателен номер 102 Боби Григоров, Боила Автомоторспорт. Още един добър пилот. Citroen C2 C1600 клас А6. Един от най-атрактивните пилоти в планинския шампионат през миналата година спечели титла в клас А6. Завърши втори в обединената група АИЕ, заедно с Григор Григоров донесе отборна титла на Боила Автоспорт. Боби ще е един от големите претенденти за титлата тази година. Успех, Боби! Състезателен номер 106
103, това е Миро Ангелов, спортен клуб Мегапорт. Машината е Fiat Punto C1600. Класа е А6. Миро Ангелов завърши на второ място в този клас миналата година. Участието му в планинското ралище е дебют за него в това състезание. Автомобилът на Миро е един от най-силните представители на колите с предно предаване и му дава възможност тази година да атакува подиума. Успех на Мирослав Ангелов, спортен клуб Мегапорт. Страхотно изглеждаш автомобил. Състезатели номер 106 Антон Титов, Октан Рейсинг, Citroen DS3, клас А7. Антон е един от лидерите при автомобилите с един двигателен мост. Участва в няколко състезания планински шампионат миналата година и фърлито от българския рали шампионат. Автомобилът му спокойно може да заявя един от най-модерните представители в клас 1 двигателен мост, така че се очаква тази година също да атакува призовите места. Аплодисменти за Антон Титов. Успех! Състезателен номер 116 Тихомир Стратиев, Марина Моторспорт, Citroen C2 RD Max, клас А6. Още една страхотна машина. Ето го! Тихомир Стратиев е един от отличните български майстори за волана. Още мъничко напред, Тишо. Точно така. Един изключително силен пилот, представител на Варненската автомобилна школа. Един от лидерите в клас А6 през миналата година заслужено бе награден с приза за най-атрактивен състезател в планинското Варна. Въпреки малко по-слабия си автомобил, Тишо тази година е претендент за подиум. Желаем ти добро представяне! Номер 70 Пламен Пантелеев, Hobby Car Volkswagen Polo X4. Ето го Пламен Пантелеев, натрупал достатъчно опит. И въпреки опита, който има, за първи път участва в Рали Варна, защото той е само на 2 години, включвам тази годишното издание. Той ще бъде задоволен на един от най-интересните автомобили, уважаеми зрители, уважаеми приятели. Конструираният и произведен от неговия отбор прототип на набиращия скоро световния рали шампионат Volkswagen Polo VRC. Един уникален автомобил. Успехи! Специално подготвеното Polo за старта на шампионата тази година. Пламен Пантелеев със състезателен номер 4 Стефан Панчугов. Казанлък Моторспорт Honda Civic. Класа е X2. Ето го, Стефчо. Още мъничко напред, Стефане. Точно така, благодаря ти, Стефан Панчугов. Да го казвам ли, безспорният лидер в клас X2. Много добър. Миналата година триумфира с шампионска титла в този клас, най-добрия, а в отделните състезания успяваше да се класира пред много от доста по-силните автомобили на другите участници. Тази година не знам каква е амбицията му, мисля, че да повтори престижното представяне миналата година. Той знае, че го чака сериозна конкуренция. Боян е направил доста подобрение по своя автомобил, затова очакваме добро представяне тази година. Успех, Боби! Така, с номер 23 очакваме представителя на Bullbet Rally Team Безос Боян. Opel Astra автомобила, който ще представи тук пред всички нас Боян Безос. Още мъничко напред, Боби, още мъничко напред. Мъничко. Точно така, благодаря ти. Миналата година Боян показа много сериозно темпо. Заслужено спечели на преварата в клас X3. През тази година амбицията му е да повтори постижението. Ето го Боби Безос. Не знам какви подобрения е правил по автомобила, но със сигурност има такива и се надява да има подиум тази година. Успех, Бояне! Състезателен номер 5 Тошко Тодоров, спортен клуб Мегапорт.
Volkswagen Polo класа X3. Още един добре изглеждащ автомобил. Страхотна машина Тошко Тодоров от Мегаспорт. Традиционен участник в планинските рали шампионати, позната на тези, които следят планинския шампионат. Миналата година трето място в X3 планинска товарна, в края на годината спечели титлата в класа. Знам, че е дошъл във Варна за подиум, да му пожелаем успех и безаварийно участие. Състезател с номер 8 на автомобила си Милено Зулов, Казанлък Моторспорт. Honda Civic е тази машина, класа е X3. Милен е вице шампион в клас X3 в планинския шампионат за миналата година. Един от редовните участници в битките, доказал се, добър пилот. Участва за втори път в планинското Варна. Миналата година направи изключителна битка с Боян Безос, но завърши втори. Тази година си мисля, че има други амбиции. Първо място. Да му пожелаем успех! Така, с 126 номер очакваме Росен Русев от Десос Моторспорт. Honda Civic, вижте как изглежда тази машина. Класа е N3. Росен е един от основните претенденти за призовите места в клас N3. Няма как да бъде след тази страхотна машина. Стартира за втори път и миналата година беше тук. Този път ще бъде основен претендент за победа в класа си. Колата е добре подготвена. Желаем ти успех, Росен. Благодаря ти. ...123 номер Емил Денев, спортен клуб Мегаспорт, Рено Клио, клас N3. Ето го ево. Също отлична машина. За него смело и категорично мога да кажа, че е един от най-опитните пилоти в България като цяло. Натрупал е много опит по пистите. След най-бързите в класа N3 той стартира за втори път. Миналата година беше тук. Този път е сериозен претендент за победител. Така очакваме следващия автомобил. Състезател е номер 144 Драгомир Друмчев, Евко Racing, Peugeot 206 RC. Това е Друмчев. Успех на Драгомир Друмчев. С номер 119 да понебъркам Стоян Добрев, СВА Варна. Рено Клио класа N3. Свикнали сме да го виждаме Стоян най-често. Най-често сме свикнали да го виждаме на седалката на навигатора. Този път обаче ролите са сменени. Не е като през миналата година, той ще пилотира Реното. Миналата година спечели убедително в клас N3 планинското Варна, за това сме сигурни, че тази година ще се бори за дубъл. Успех! С номер 77 Живко Неделчев, X2 Bullbet Rally Team Honda Civic. Ето го Живко, да му пожелаем успех. Кристияна Генчева, началник отдел спорт, ще даде... Да, покажи се да те видим, ето го този красавец. Ще моля пилотите да позират за няколко секунди тук за приятелите на автомобилните спортове, за да могат да свършат и те своята работа с фотоапаратите. Успех на Живко Неделчев! С номер 108 по списъка, който са представили организаторите, точно така очаквам Даниел Василев. Ето го Дани. Още мъничко Дани напред. Така. Много трудно ще му бъде да излезе от тази ситуация, в която се е позиционирал. Даниел Василев, класа 6 в автоцар на Лисервин, Форд Фиеста. Сто 21 състезателен номер Петър Бакалов. Петьо, заповядай. Класа N3 АСК Вромос представя Петьо. Рено Клио е машината, с която ще участва във второто издание.
на планинското рали Варна. Ето го Петю Вакалов. Успешно представяне ти желая. И втори състезателен номер Иван Иванов, N3 АСК Добрич. Рено Клио, изглеждащо перфектно. Иван Иванов с 142 състезателен номер, още веднъж класа N3, представител на АСК Добрич. Успех, Иванко! С номер 71 Владимир Владимиров. Той е представител на Bullbet Rally Team Opel Kadett, класа е X3. Това е Владимир Владимиров. Успех му пожелаваме на него. В 72 номер Свилен Колев. Свилене, заповядай. Клас X3 АСК Добрич, Рено Меган. Това е Свилен Колев. Също тази година претендент за добро представяне на първия кръг от планинския шампионат във Варна. Може да му даваме старта. Да му пожелаем успех. 73-ти състезателен номер тази година. Пламен Петков. Ето го Пламен. Пламен Петков ще води битка в клас X3. Opel Astra автомобила, с който ще участва представител на Bullbet Rally Team. С номер 74 Николай Николов. Ники, заповядай. Ето го Ники на символичния старт. Николай Николов. Клас X3, представител на серия Варна, Volkswagen Golf. Ники ще играе за Варна тази година в планинското Варна с номер 86 Боян Стоянов. Успех пожелавам на Боби Стоянов, добро представяне. Боян Стоянов, клас X3, серия Варна, Рено 11. Свилен Славов с номер 44 очаквам. Свилен Славов, клас X2. Свилен Славов ще участва в клас X2. Honda Civic е машината, която виждате тук. Той е представител на спортен клуб FCO Racing. Свилен, успех! С номер 43 Стоян Иванов. Стоян Иванов, клас X1, Одесос Racing Team представя той на ралито, участва с Peugeot 106. Така, очакваме Огнян Христов, той е със състезателен номер 79. Ето го Оги. Оги Христов ще води битка в клас X1. Peugeot 106 рали автомобила, който виждате тук на стартовата арка. Огнян Христов участва в клас X1, представител на АСК Стари Столици. Успех, Оги! Очакваме Михаил Симеонов, той е с стартов номер 120. Не чувам аплодисменти за Мишо. Мишо Симеонов, клас А6, Vulcan Racing Team Opel Corsa 1600. Ето го Мишо, очаква аплодисментите ви, да. Слави ме подсеща да кажа, че това е най-младият участник тази година. На колко години? На колко години да обявим? На 17 години! И има свидетелство за самоуправление и управление, така че да го пожелаем успех на Мишо Симеонов.
С номер 52, стартов номер 52, Росен Костов, Плевен Рейсинг Тим. С номер 52 виждаме, че е монтирал камера на покрива на автомобила си. 52 номер Росен Костов, X2 класа, Плевен Рейсинг Тим е отбора, Peugeot 106 автомобила. Успех! Стартов номер 143, това е Николай Кортелов. Ники Кортелов, клас N2, Моторспорт, Opel Corsa автомобил. Успех, Ники! И 48 състезателен номер, очакваме да подходи към стартовата арка. Това е Петър Павлов. Ето го Петю, клас X2, в този клас ще води битка. Представител на СДА Варна е Петър Павлов, с вас 21.05 ще участва тази година. Успех! Състезателен номер 54, Николай Иванов. Николай Иванов участва в клас X2, представител на Одеса Racing Team, машината е Лава 21.05. Така, състезателен номер 55, Александър Борисов. Саша, още мъничко напред. Още мъничко. Саша Борисов, клас X2, представител на Жико Моторспорт, автомобил клас 21.05. Така, Иван Станчев очакваме на старта с номер 56. Иван Станчев, състезател в клас X2, представител на Bullmet Rally Team. Още една машина в ВАЗ 21.05 сред участниците тази година. Успех да му пожелаем! С 78 номер очакваме Искрен Веселинов. Към края сме на презентацията на пилотите. Ето го Искрен. Клас X1 от отбора на АСК Hobbycar. Това е Volkswagen Polo. Успех, Искрен! Състезателен номер 26, Живко Живков. Живко